Тази раковина била е на сирените. Велики певици, но лоши приятелки. Карали се хората да изпадат в транс и после са ги мамили към гибел тайм. Виждаш ли? Никой не е добър във всичко. Да, виждам. Сирените са били чудесни певици, нали? Три дена до шоу, той няма продаден и един билет. Не се страхувай, Джесика, защото гласът, който ще напълни залата, е тук. Ти... Кралица, ти си у дома, нямаш власт на тази земя. Преди това от теб изпитвах страх, но осъзнах, че трябва ти прослушване. Свобода. Прослушване. Питра от билета. Чуйте гласа на Даяна.